Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам да си поговорим малко за това, за мрежовия маркетинг, по-точно за мрежовия маркетинг и за дневната работа. Защо дневната работа да е по-различна от мрежовия маркетинг? Да, в мрежовия маркетинг набираме хора за независимо за какво правим, продукти, услуги, които предлагаме, а в работата просто ни казват какво да правим, ние го правим и за това получаваме пари. И мрежовия маркетинг защо да е много по-различен? В него не получаваш кой знае какви комисиони, защото иначе не ставаш много богат човек. В работата също не ставаш много богат човек с работата, която ти казват да вършиш. И нещо, мрежовия маркетинг, по-скоро той ти помага да изградиш някои умения, които да са ти доста полезни в работата. А работата просто ти казват, шефът ти казва едно и също нещо да направиш и ти трябва да го правиш. И то понякога става и така автоматизиран процес. А в мрежовия маркетинг трябва да търсиш ти хората, трябва да разговаряш ти с тях и това е по-натоварващо за хората и затова не искат да се занимават с мрежовия маркетинг. Това е нещо, което не е единственото нещо, за което не искат хората да се занимават. Просто сигурността е на първо място за тях. Не искат да излезнат от зоната си на комфорт. Защото иначе в зоната си на комфорт, като седиш, не получаваш никакви резултати, а само седиш на едно и също място и правиш едни и същи действия, без да се подобряваш, без да изграждаш умения. Надявам се това видео да ви беше полезно, знам, че е доста късичко. Хубав и успешен ден от мен и до скоро!